10, ля, 10, ля, 10, ля, 10. Раз, два, три, 5, 6, 7. Чуфли касаде, хващам 2, 3. Стъпка, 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 назад 6, 7. Раз, два, 3, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 5, един срещу друг. Латин крос 3, латин крос, тегля към мен, един до друг. Стъпка напред, 1, 2, 3, на място, на място, на място. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6. Чупли касаде, раз, два, 3, 5, 6, 7. Чупли сагаля, 5, 6, 7, раз, два, 3, един срещу друг. 1, 2, 3, латин крос, 5, сменим един до друг. Адиос за дами 3, 5, 6, 7, раз, два, 3, 5, 6, 7, касаде от тук, 5, 6, къс контакт и 1, 2, 3, 5, 6, 7, още веднъж ще чупи сага и касаде, 5, 6, 7, раз, два, 3, 5, 6, 7, раз, два, 3, 5, 6, 7, раз, два, 3, 5, 6, 7, Евелин, 5, 6, 7. Раз, два, 3. 5. Вместо къс контакт, ръката не се посяга към дамата за къс контакт. Държа си на бурък. 6, 7. Заставаме рамо срещу рамо. От тук отварям отново един срещу